Здравейте на всички, аз съм Фенат и днес ще снимам в PvP България. Започвам поредицата тук и се надявам да ви харесват клиповете. Ако искате да има още и още, сабскрайбвайте, харесвайте клипа. При 20 сабскрайбъра ще имам томбола с код за някакъв ранг. И така, нека да започваме. Сега ще се телепортирам в холма ви да ви го покажа. И ето вече сме тук. Този холм е нов. Направих го с моят приятел Фичата 2. Ето. Вижте, имам си спаунер. Ето. Тук са на обикновени неща. Даже имам ботъл енчантник. Не знам откъде. Но никой не ги отказва. Ето, малко е разхвърляно. Тук честовете са подредени с мечове и с такива глупости. Но нека към по-сериозната част. Сега ще ви отведа в моя Bedrock Home. И ето, вече сме тук. Вижте, тук вече са по-добрите итеми. Само да погледна нещо. Ето ми ги фул крачетата. Да, имам доста ботъл енчантик, няма да ги харча. До 24 легендарки. Тук има някакви глупости. И така, общо взето, това е много малко холм, но тук са всичките важни работи. Няма откъде да се влезе. Вече съм на 20 000% сигурен, защото предишния ми беше обран. И така, нека да отиваме на спаун. Не, всъщност не на спаун, а на ларп евент. И както виждате, от тази страна няма почти никой, но битката ето там. Да, с повечето хакери не може да си играе, но ето вижте, и на В, Си, Векс, вижте. Хакер! Делукс уби Векс, перфектно. Компанията на Векс почна много да дразни и чакай. Да, ето, наистина се радва много. И чакайте сега малко за вас, ютубърите. Днес на няколко пъти бях на косъм да умра, използвах някоя легендарка. Бях си закупил 33 легендарки. Всъщност. Но... не използвал съм някой, но не всички. Вижте, Red Beak. Опитва се сигурно да ме убие. Между другото си търса Full Enchantment Luck. Той даже няма Fire Aspect. Той... За момент. Да вие какво иска. Да, PvP България. За мен лично най-добрия български PvP сервер. Много, много ми харесва. Честно ви казвам. Тук най-много мога да разчитам на Алкини в чата 2. Другите им приятели ме грават и затова не живея. Тях. Много хора ме карат, обаче тут там се скри някой, той очаква, че ще му повярвам. Имам проблеми с някой от играчите.
Но иначе, горе-долу. Добре, искам поне някой да убия. Опа, Ред Бик го изяде. Леле. Векс отново се е върнал. Дайте да му проверим инвентара. Той има още един фул меч. Чудно. Векс е дошъл до мещава. Честно казано, не мисля, защото не знам кой е хак. Лично днеска му убиха. Оу! Даже не видях как му удря. Принципно. Ето и. Доста малко хора сме и не се получава играта. Ако имате някакви въпроси, пишете в коментарите, аз ще ви отговарям. И така. Играя единствено с Texture Pack Fightful 32 и с Optifine, което доста помага за резолюцията. И мисля да приключвам утре, ще снимам клип, когато има повече, наистина повече хора, за да има някакъв смисъл. Лично сега аз не виждам. Макар че беше интересно да видим. Оу, да, добре го треснах. Пука е явно. И... Да. Ето. Golden Gum се здоби с новите ми. И така. Добре хора, хайде ще приключвам. Надявам се клипът да ви е харесал. И утре ще видите новият ми клип. И моля, коментирайте, последвайте ме за още клипове и така. Всичко хубаво. Чао, чао.